Здравейте, свещени жени! Добре дошли! Аз съм Маги и тази вечер ще говоря за интимността и защо всъщност да развиваме женствеността си и да работиме, за да лекуваме както женствеността, така и сексуалността си е ключово, за да можем да позволяваме да имаме интимност в живота си. Интимност, която включва както интимност към самите нас, така и интимност с друго същество, с любимия. Интимните взаимоотношения, тогава когато се отваряме към любимия, са път, начин на живот. Свещената женственост, превъплъщаването на свещената женственост е пътя, по който ние откриваме интимността със себе си. Път, по който ние наистина откриваме себе си, откриваме вътрешния си център, откриваме аспекти от себе си, много от които са неподозирани. Когато сме в интимни взаимоотношения с любимия, всъщност всичко това, което сме интегрирали като качества по време на този път на превъплъщаване на божествената женственост, те започват да се разкриват едно по едно. Така че когато работим върху себе си, ние всъщност интегрираме най-различни аспекти. А вече когато сме в интимни взаимоотношения, тези аспекти започват да се разтварят. По-голяма, по-висока версия от самите нас започва да идва в нас. Ние започваме да се разлистваме като жени. Защото за да може жената да се разлисти, тя има нужда да се чувства сигурна. Има нужда да се чувства защитена и има нужда наистина да усеща, че мъжът до нея я обича и е готов да я защитава и да се грижи за нея. Така че пътят на свещената женственост е път, в който ние се учиме как да бъдем интимни със себе си. А вече в интимните взаимоотношения, това, което ние сме научили, това, което ние сме интегрирали, то започва просто да се разлиства. Няма нужда от никакви стратегии, как да привличаме мъжа, какво да правим с него, какво да му кажем. Има нужда единствено да работиме върху себе си, защото любимият това е огледалото на това, което сме ние. Във всеки един момент любимият просто огледално ни показва къде се намираме ние самите.